Уважаеми господин Таяни, Манфред, и разбира се, честа ни да бъдем с член на семейството на Атанас Буров. Преостоянова е дъщеря на неговия брат, село Лучка. И мисля, че позволете ми преди това на Джамбаски на честития рождения ден. Да благодаря на Врабевски за средствата, които за Юста. И вече в момента ние се намираме не само в Европейския парламент, не само сме гости на господин Таяни, а и това пространство, което е на първия български държавен политик, който има този парламент. За което благодаря и на евродепутатите, на всички, които са тук и сме заедно. За съжаление, разделението в България продължава, защото виждате, че тези, които приложиха геноцида срещу българския народ и изтребиха цялата интелигенция 44-та-5-та година по лагерите в Белене, Кравена, Ловеч и къде ли не, ги няма и днес. Тиреч, никой не иска да се помирява, точно брат. Техните деца и синове на пъват да дойдат като приемански коне в Европейския парламент и към ден днешен. Но няма да си разваляме повече настроението с тях, защото имаме действително една възможност, една историческа несправедливост да бъде не само изтрита, а и да издаде дължимото. Аз бих помолил българските журналисти, пък и не само, да поговорят с госпожа Стоянова, защото докато си говорихме сега, тя може да ви каже какво е страх. Какво е да живееш в страх. Какво е да живееш без медийни и каквито и да било човешки свободи. Аз Буров пръв прозира и го казва много ясно, че бъдещето на България е Европа. И разбира се, е личен приятел и с посланника тогава на Съветския съюз, защото знае, че нашето геостратегическо место е такова, че и с великата сила Русия не трябва да се караме да бъдем в други прагматични отношения. Но нашата пъпна връв трябва да бъде Европа, така както е към ден днешен. Тя може да ви разкаже какво е страх. И какво е да говориш за права или медийна свобода, обграден с 100 камери, да кажеш, че няма медийна свобода. А 100 камери стоят и ти обявяваш, че няма медийна свобода и от сутрин до вечер се ретранслира. Идете, питайте, защото и моето семейство е било такова. Преследване и на Андрей Ковачев е било такова, и на много други. Да ви кажат, когато управляваше БСП, защото тя е не се отказала в името си и историята, какво значи страх. Истински страх. Какво значи да дойдат и да ти вземат къща, всичко, което имаш, да ти изгонят. Без пардон, без съд, без нищо. Или по-точно с народен съд. Кога забравихме всичко това? Искаме пак да им го позволим. Колко семейства, тя да ви разкаже. Интелигенцията, цвета на България. Сочат го с пръст, че бил буржуа. А те какви са били червената буржуазия след 45-та година? Кои бяха най-хубавите жилища в България? Кой живееше на Позитано? Кой живееше на Оборище? Кой живееше в най-скъпите, най-хубавите квартали? Лозене, Дисто, Червена армия? Кой? Родителите на сегашните права за демокрация. Докато ние в село Банкя ни казваха английски, да трябва да се случи там. Това е буржуазна работа. И че Мерцедеса не е хубав, защото кофти двигател, това казваш, партийен и секретар, и винаги го давам за пример. Ладата изглеждала по-грозна, но на Мерцедеса не е кофти двигател. И ние всички слушаме там. Гледаме се, не е така. А министъра, нашия министър на вътрешните работи, с 500 села, пур. И до него, нашите лади и москвичи. Партийният секретар, вика, какво? Кофти му е двигател. Даже мисля, че е жив и здрав, Радев се казва, на охрана е в археологическия музей. После аз мекам, добре, как така ти дойде да къла, като го гледаш? То Мерцедес това да каже. Вика, какво кажа? И ние подритваме в клубата, викаме, е малко. Но
нашето по-хубаво. Още веднъж благодаря и действително мисля, че това е само началото, защото има и много други знаменити, и държавници, и хора на изкуството, и хора на културата, донесли, допринесли от Джон Атанасов, всички, които бихме могли да работим в тази посока. И благодаря на всички евродепутати и гости, които сте тук, за това, че сте ни дали тази възможност. Благодаря.